Уважаеми приятели и партньори от Dundee Precious Metals, позволете ми от името на Фондация за нашите деца да ви поздравя за вашата 20 годишнина в България. Нашето партньорство датира повече от 15 години. Dundee Precious Metals е наш генерален спонсор за най-голямото ни благотворително събитие. Това е вечерта на добродетелите, където заедно създаваме много по-добро детство на хиляди деца. Вие бяхте до нас, когато изпълнихме част от нашите най-големи мечти. Създадохме детската къща, в която новородени деца и такива до 7 години да могат да намерят сигурен пристан. Бяхте до нас и когато отворихме първия ни комплекс за ранно детско развитие в София. И бяхте до нас, когато успяхме да реновираме част от сградата на първото сиропиталище в България, Рада Киркович в град Пловдив. От особено значение, освен финансовата подкрепа от ваша страна, е и вашата лична съпричастност и ангажираност към всички каузи на Фондация за нашите деца, за което благодарим. С приятели и партньори като вас, ние нямаме никакви притеснения за това, че може да изпълняваме мисията си заедно. Приятели, честит празник! За тези 20 години показаха, че в България може да има позитивни проекти, може да има дългосрочни проекти. Толкова по-добре, че така можахме да се открием като партньори през годините, защото ако има нещо, което винаги ме е впечатлявало, това е чуваемостта. Способността на другия срещу тебе да те чуе, да дискутира. Спасителните археологически проучвания са много специфични. Инвеститорът е този, който носи отговорност за финансирането и подкрепата на проучванията. Но специално в случая с Dundee можем да кажем, че категорично този случай не е обичаен. Много са случаите, когато просто се работи за освобождаването на терена. Малко са примерите, когато се прави и следваща крачка и се стигне до реални усилия тази информация да достигне до широкото общество. Тук можем да кажем и за временната изложба в Музея за история на изкуството в Виена. Се оказа, че тази изложба, съгласно статистиката на списание The Art of Newspapers, бе на първо място в света по посещаемост. Разбира се, една съвсем естествена крачка беше това, което миналата година се случи в Крумовград, откриването на музея, посветен на АДТП. Няма обект в България археологически, който да е финансиран толкова дълго време, в такъв голям обем в сравнение с АДТП. АДТП беше школа за развитие в България на един нов, не толкова конвенционален клон, именно този на минната археология. Огромната творческа дейност, широко развита в динамиката на социалната, културна, обществена и икономическа роля на Софийската опера, е припозната и високо оценена от световния лидер в минната индустрия Dundee Precious Metals. Нашето партньорство започна от лятото на 2020 година. Няма да забравя онази трудна година в световен план, когато целият оперен свят беше затворен и почти никой не излизаше даже на улицата, Софийската опера на 8 сцени на открито продължи да работи, излизайки със своето изкуство извън сградата на Софийската опера. Dundee Precious Metals ни подкрепи, за да може да реализираме нашите летни фестивали, както на Римския площад на киноцентъра, така и на езерото Панчарево. С тези представления ние имахме удоволствието да срещнем нова публика на открито в пространства, където никога не беше реализиран оперен и балетен спектакъл. Това спокойствие, с което се реализира нашето партньорство, този високо професионален контакт между двете институции, роди едно доверие, което продължава. Училището е създадено през август месец на 1995 година. Когато Dundee Precious Metals оглавиха Челопеч, те не бяха длъжни да поемат и издръжката на училището. Това се случи последствие. Без подкрепата на Dundee училището не би могло да съществува в вида, в който е в момента. Един изключително успешен частен фирмен образователен модел, който до днес съществува като единствения такъв на територията на България.
Училището се превърна в най-успешната образователна институция в Софийска област и една от успешните образователни институции в България. Финансовата и социална независимост, която тя ни дава възможност ние от 1997 година до днес да не променяме таксата, с която приемаме нашите ученици. Над 95% от нашите възпитаници продължават обучението си в висши учебни заведения, част от които се връщат да работят в различни отдели на Дънди. Нашата съвместна дейност започна преди 13 години, 2010 година. Точно от тогава започна възхода на българската художествена гимнастика. До там, че днес да е сочена за най-успешния спорт на България. Тогава, когато в годините спорта преживяваше своите най-ужасни години на безпаричие, липса на материална база, точно Дънди бяха тези, които подадаха ръка на българската художествена гимнастика. Започна едно възраждане, един ренесанс на българската художествена гимнастика в света. Да стигне до там, че да се гордеем днес, че за първи път спечелихме в цялата 70 годишна история златни олимпийски медали. Толкова жадуван медал. Дънди не само ни спонсорират, не само ни помагат финансово. Дънди присъстват на нашите световни купи, на нашите световни първенства. Познават лично момичетата, треньорите, знаят нашите истории, нашите болки, нашите радости. И всяка една година господин Гърков ни дава един прекрасен коледен обяд, на който ние се чувстваме прекрасно. Винаги с нетърпение ги очакваме. А и специално за днес, за този специален ден, сме му подготвили най-специалния подарък, който той след малко ще получи. Скъпи приятели и партньори, пожелавам ви в следващите няколко пъти по 20 години да постигнем заедно още много лични и професионални успехи. Бъдете здрави! Честит празник! От все сърце бих искал да ви поздравя и вас, вашите семейства, да пожелая на много ялета и бъдете живи и здрави. По повод 20 годишния юбилей на Дънди пожелавам на всички здраве и още по-успешни бизнес начинания на територията на България и в чужбина. За мен е огромно удоволствие да поднеса искрените си поздравления към 20 годишния юбилей на компанията, да пожелая лично на ръководството и на служителите в този сектор здраве, много щастливи мигове в професията и на добър час за следващи срещи на операта и минните работници. Пожелавам на всички да бъдете много здрави, много устойчиви на трудните времена, в които живееме, и много щастие, успех и здраве на вашите семейства. Честит празник! А сега има една много специална изненада за вас.